Давай дългите, моля. Това е нещо много сериозно, 180 вата. Добър вечер, приятели. Нека да видим колко е часа. Вече сме към 1 часа. Виждате, клиента ни се обади преди 1 час точно. Ние бяхме затворили, но беше доста спешно, защото отива към Истанбул. Беше му изгорел единия фар, затова ни се обади настоятелно, но винаги знаете, че реагираме на момента. Сменихме му къси, дълги, брутално силни за завиващите фарове и наистина стана страхотно. И вижте по кое време. 1 часа нощта. Няма което това да го направи. Нека да потвърди човека дали е така. Елате и кажете на хората дали е така. Ами точно така. Какво да кажа? Вижте, качеството е уникално. На късите и Беше дългите. с ксенон, колата е 2016 година и вече се е предал ксенон и нямаше никаква светлина. След малко ще ви покажем как светят късите и дългите светлини, които наистина човека е много доволен как свети. И сега през нощта отива за море и нямаше светлини, затова ние реагираме веднага. Нека да обърнем камерата натам и да видим как свети. Елате и да видим как свети натам. Това са само късите светлини. Сега ще пуснем и дългите и виждате за каква светлина става въпрос. Елате да снимате и грешки дали има на таблото. Да видим, че клиентът искаше грешки и няма никакви грешки. Затова сме едни от най-добрите на пазара, защото реагираме 24 часа, работим и реагираме за хората веднага. Затова виждате каква красота стана. Това са късите, дълги и след морето идва и за халогените. Затова правим само хубави неща и работим 24 часа. Благодаря ви много, хубаво и спокоен вечер и ние приключваме за днес. Че утре от 9 пак започваме. Вече е 1 часа. Но това си е характерно за нас. 1, 2, 3, 4, 5 часа нощта да работим. Хубаво и спокоен вечер.